Самотата на Исус Девит Уилкерсън, 1 януари 1978 година Вярвате или не, дори Исус се чувства самотен. Сега теологията ви ще бъде скандализирана. Пригответе се да видите Исус в напълно нова светлина. Знаете ли, че разглеждаме проблемите си от неправилен ъгъл? Толкова много се притесняваме за нашите собствени проблеми, че и не ни минаваме мисълта, че нашият Господ също има проблем. И ако можем да разберем неговият проблем, бързо ще стигнем до корена и на нашия. Проблемът на нашия Господ е, че е самотен. Той има почти непреодолим проблем да комуникира с тези, които твърдят, че много го обичат. Той е спасител на чувствата, а неговите чувства и нужди са напълно пренебрегвани от голяма част от децата му. Ние се опитваме да стоплим сърцето на Исус само чрез хваление – Пеем и викаме и имаме хора за поклонение и обожание и това е чудесно и библейско. Ние идваме при портите му с хваление и влизаме в дворовете му чрез благодарност. Хвалим го с музикални инструменти, хвалим го с песни, с издигнати ръце, с сълзи и казани на висок глас осанна. Но това е само еднопосочна комуникация. Бог е заповядал всичко, което диша да го хвали, но само хваление не посреща нуждите на нашия Спасител. Той никога не успява да каже нещо. Чуде се дали понякога Господ се отекчава от това, че децата му влизат в присъствието му, а никога не се спират да го чуят. Нищо не е толкова празно и незадоволително, колкото еднопосочна комуникация. Опитайте се да слушате някого в продължение на няколко часа, без да обелите дума. Това ви оставя с чувството на самота. Човекът, който смъква товар от плещите си, си тръгва след това, чувствайки се по-добре, излял си е мъката. Но бедният човек, който го изслуша, който не успя да предложи нито един съвет или да изрази какво мисли, си стои там, самотен. Колко често оставяме Бог сам, там, в скрищната стаечка, самотен и без да е казал дума. Втурваме се в присъствието му с хваляйте Исус, покланем ти се, слава на Исус, ето листа с покупките ми и нуждите ми от изцерение. Амин. Колко ли пъти той е бил готов и нетърпелив да отвори сърцето си и да говори, но ето, нямаше на кого. Ако се молим един час, ние говорим един час. Ако се молим няколко часа, говорим няколко часа. Ако се молим цяла нощ, говорим цяла нощ. Милиони гласове, говорещи, говорещи и хвалещи. Целият ми проповеднически живот прекарах, опитвайки се да накарам хората да се молят. Сега, вече виждам, че не точно това е бил проблема. Истинският проблем е, че оставяме Спасителя само в тайната стаечка. Незадоволен, самотен, не успял да не каже и дума. Излизаме от молитвената стаечка, премахнали бремето от сърцата си. Казахме му всичко, радост изпълни сърцата ни. Казахме му за нуждите си, мечтите си, желанията си. Напускаме святото молитвено място с задоволен ум. А нашият Господ си остана там, в силно очакване купнеш да сподели нещо в този разговор. Не каза ли нашия Господ, да, да, благодаря ти за хвалението. Приемам го. Много се радвам, че намери време, за да се затвориш с мен в стаечката. Чух му ти и отец ще ти даде според желанието на сърцето ти. Но чакай, моля те. Моля те, остани още малко. Не се тръгвай точно сега. Има неща, които искам да споделя с теб. Сърцето ми купне да ти каже нещо. Събирам в бутилка сълзите ти, облегчих тревожния ти ум. Сега ми позволи да говоря. Нека ти кажа какво аз имам в сърцето си. Нашият Господ Исус иска да говори. Иска да ни каже, кое разбива сърцето му в нашето поколение. Иска да говори с всяко от децата си относно красивия план, който той има за всички, които му вярват. Разкриващ велики истини, напъствия за нас самите и помощ за отглеждането на децата ни. Разрешение на проблемите ни нови служения и кампании, които ще спасят изгубените. Конкретни думи относно работата, кариерата, дома, брачните ни партньори, истини за небето, ада и предстоящите бедствия. Но най-вече той иска да ни говори за това колко много обича и се грижи за своите си. Забравяме, че той също има нужди. За да не си помислите, че това, което казвам, не е библейско, чуйте собствените му думи. Ето ви, чудесен поглед в самото сърце на Исус. А кой от вас, ако има слуга, да му оре или да му пасе, ще му рече веднага, щом си дойде от нивата, влез да ядеш. Напротив, не ще ли му рече, Приготви нещо да вечерям. Стегни да ми пошете, докато я ми пия, и подир това ти ще ядеш и пиеш. Лука 17.78 нямаме проблем да си опредечим със слугата в задълженията си към господаря му. Няма проблем да си сложим пристилката и да сервираме на Господ цяла трепеза от хваление. Голям пир от поклонение. Обичаме да храним нашия Господ. Обичаме да го хвалим. Обичаме да го видим празнуващ на службите ни и в любовта ни. Обличаме се, приготвяме се да му служим с радост. Това е най-голямата ни радост, най-великото ни задоволство. Да служим на Господ. Но имаме проблем с последната част. Господната част. И подир това, ти ще ядеш и пиеш. Твърде трудно ни да го разберем. Не знаем как да седнем на масата, след като сме му сервирали, и да му дадем същата радост, която ние изпитахме, докато му сервирахме. Ограбваме нашият Господ от радостта да ни послужи. Мислим си, че Господ е достатъчно доволен от това, което правим за Него. Но има още толкова много. Нашия Господ се отзовава на вярата ни. Радваме се, когато се покайваме. Той говори на Отец за нас. Радва се на детинската ни вяра. Радва го да ни даде мир и почивка и да изпълни всичките си обещания към нас. Но аз съм убеден, че най-голямата му нужда е да има лична комуникация с тези, които остави тук, на земята. Нито един единствен ангел на небето не може да посрещне тази нужда. Нито един, който е преминал от другата страна на завесата, не може да посрещне тази нужда. Исус иска да говори с тези на бойното поле. Той се нуждае от отворена линия, двупосочна линия, с всеки войник на всеки фронт. Откъде ми идва идеята, че Христос е самотен и отчаяно желая да говори? Всичко е описано в чудесния разказ за Христос, който се появи на двамата ученици на път за Емаус. Исус току-що беше възкръснал. Същия ден, около обяд, Леопа и друг ученик отиваха в Ярусалим към Емаус, разстояние около 10,5 км. Исус се приближи. Те скърбяха за починалия си господар. скръпта си не го разпознаха. За да разберем наистина дълбоката нужда в Господнето сърце, трябва да го наблюдаваме внимателно, когато ходеше с тези разговарящи, скърбящи ученици. Те разговариха и спориха помежду си. Колко ли самотен трябва да е бил Исус? Искаше да говори. Имаше да каже толкова много. И когато вече не можеше да се сдържи, Исус спря да ги слуша и започна да говори. И като се разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. И като почна от Моисея и от всичките пророци, тълкуваше им писаното за Него във всичките Писания. Лука 24-15-27. Не би могло да има по-чудесно преживяване за тези ученици. Те чуха гласа му и продължиха по пътя си, казвайки: Не горяха ли сърцата ни вътре в нас, докато той ни говореше? Но понеже никога не сме разбирали нуждите на Исус, ние си мислим само за радостта, която тези ученици споделиха. А ни какво стана с радостта на Исус? Те казаха, че сърцата им горели, докато той говореше. Но аз виждам възкресения Господ. Сълзи се стичат по бузите му. Ходеш надолу по пращния път с изпълнено с радост сърце. Той беше доволен. Нуждите му бяха посрещнати. Докато светът чакаше, Исус забави с няколко часа целия план за изкуплението само за да говори. Виждам Исус преизпълнен с радост. Той беше послужил. В прославеното си тяло той живя първата двустранна комуникация. Беше излял сърцето си. Съботното му сърце беше докоснато. Нуждата му също беше посрещната. Трябва да му позволим да говори. Днес знаем толкова малко за гласа му и за нуждата му да говори с нас. Твърде заети сме с силата му, за да сметка за гласа му. Както Илия, великият пророк, ние сме по-запознати с доказателствата за силата му, отколкото са спокоен и тънък гласец. Илия упражняваше силата на молитвата, затваряше и отваряше небето, направи така, че от небето да падне огън и раздели водата с неметалото си. Беше човек на действието, който застави цели правителства да слушат думите му. Стоеше на планината Кърмил, стоеше на планината Кърмил и се надсмиваше над пророците на Ваал, убивайки ги точно под носа на царя. Този мощен Божий мъж влезе в тронната зала на Бог седем пъти, искрено молеше се за дъжд седем пъти Илия говори на Бог само за тази нужда. Малък облак се появи и пророка, който преди три години и половина беше затворил небето и причинил ужасна суша, сега отвори небето и заваля изобилие от дъжд. Илия надяга колесницата на Ахав, 26 км до царския дворец. Илия беше пълен с победи. Голямо духовно пробуждане щеше да се случи. Божият огън беше паднал. Множествата бяха видели чудесата. Имаше невероятна демонстрация на великата Божия мощ. Илия си мислеше: Сега дори Езавел ще се покае. Дори тя не би могла да отрече тези знамения и чудеса. Това е Божият час за тази нация. Какъв шок получи Илия само? Езавел въобще не беше впечатлена от чудесата и мощта. Тя каза на Илия: Утре по това време ще те убия, както ти уби пророците ми. И в следващия момент този мощен и действащ мъж, този могъщ молитвен войн, този чудотворец. Човекът, който свали огън от небето, се крие в пещера на почти 320 км от планината Хорив. Каква гледка! 40 дни и 40 нощи той се опитваше да измъдри как така всичко тръгна на зле. Изпълни се с тревога. Погледът му беше фокусиран върху него вместо върху Бог. Бог го повика. Илия, какво правиш в тази пещера? Илия отговори нацупено. Господи, държавата се разпада. Цялото правителство е зло и развратено. Хората са отстъпници, дори не вярват в чудеса. Обществото е ядосано. Удариха ме с посланието ми в лицето. Те въобще не искат да им бъде помогнато. Дявола контролира всичко. Хванал е всички, освен мен. Аз съм единственият оцелял, който ти е верен, Господи. Крия се, е за да запазя поне един светия. Илия, молещия се пророк, беше толкова заед за Бог, толкова заед да демонстрира Божията сила, толкова заед да спасява Божието царство, че беше станал еднопосочен слуга. Говореше често на Бог, но почти не слушаше. Ако беше слушал, би чул, когато Бог му каза, че има още 7000 светии, които не са направили компромис. Имаме нужда от урок по слушане. И така, Бог трябваше да научи този слуга да слуша. Той го заведе на самия връх на планината Хорив и му даде наглед на проповед. И словото му каза, излез да застани на планината пред Господа. И ето Господ минаваше и голям силен вятър цепеше бърдата и сломяваше скалите пред Господа. Но Господ не бе във вятъра, а подир вятъра земетръс, но Господ не бе в земетръса. И подир земетръса огън, но Господ не бе в огъня, а подир огъня тих и тънък глас. И Илия, като го чу, покри лицето си с кожуха си, излезе и застана при входа на пещерата. И ето глас дойде към него, който рече, «Що правиш тук, Илие?» Трето царе, 19.11.13 Когато този вятър започна да вие, мисля, че Илия си каза, «Време, Господи! Издуха е от трона и схвали нея грешните и приятели на вятъра, примахни ги до един». Покажи силата си, но Бог не беше във вятъра. Изведнъж голямо земетресение и Илия си каза, това би трябвало да го изплаше много. Бог ще се отмъсти. Ще ги разкара от мястото им. Благодаря ти, Господи. Ти си застъпваш за слугата си. Но Бог не беше в земетресението. След земетресението огън. Небето пламна в бели горещи огньове. Илия си каза в сърцето си, Господи, те не приеха огъня, който падна върху отара и ги сега. Изпепели злия хав, изпържи езевел, накарай Не карай да поеде злите. Боже, знам, че си в огъня. Но Бог не беше и в огъня. Аплодира огъня, тих и тънък глас. Стих 12. Представете ли си какво стана след това? Пророкът, който не се изплаши от урагана, който ни най-малко не се изплаши от земетресението, чието очи не мигнаха пред небесните форверки, беше абсолютно ужасен, от спокоен, Тих класец. И Илия, като го чу, покри лицето си с кожуха си. Стих 13. Илия покри лицето си с кожуха. Защо? Този пророк не беше ли разговарял с Бог многократно? Не беше ли ходил до трона седем пъти на порената Кърмил? Не беше ли велик мъж на молитва? Бог не го ли беше използвал мощно? Да, но Илия не познаваше спокойния тих класец. И когато най-накрая Илия позволи този глас, да говори, сам отихнал далеч от всичките демонстрации на сила, той получи най-подробните указания, които някога беше получавал от Бог в служението си. Иди, върни се по пътя си през пустинята в Дамаск. И когато пристигнеш, помажи Азеила за цар на Сирия. А Илуя на Месиевят син, помажи за царната Израиля. И Елисея, Сафатовия син от Авелмеоа, помажи за пророк вместо теб. Трето царе 19.15.16. Колко много заети, заети Божии деца днес никога не са чували този глас. Те са толкова заети да свидетелстват, да вършат добри дела, да се молят за духовно пробуждане в земята, постещи толкова напрегнати, толкова откровени, толкова посветени. Въпреки това, въпреки това те са чували всичко друго, но не и Божия глас. Нещо по-добро дори от Педесятница. Йоан Кръстител не доживя Педесятница. Той не видя огнените езици, не чу вятър. Не видя разтърсени Ерусалим и хиляди покаяни, Но Йоан каза, че радостта му е пълна. Беше чул нещо по-добро от бурния вятър, по-добро от новини, по-добро от звука на радостната булка. Той чу гласа на Спасителя. Младоженецът е, който има невястата, а приятелят на младоженеца, който стои да го слуша, се радва твърде много поради гласа на младоженеца. И така, тая моя радост е пълна. Йоан 3.29 Йоан вкуси от най-голямата радост, която последовател на Исус може да познава. Той каза, стоях спокоен и го чух да ми говори. Гласът му накара сърцето ми да подскочи. Той ми говори лично. Чух мой Господ. И това е моята радост. Просто да чуя гласа му. Йоан можа да каже, О, да, аз го обичах! Аз се покланях нозете му. Казах му колко недостоен съм, но радостта ми не се състои в това, което му казах. Радостта ми е в онова, което Той ми каза. Той ми говори: Чу гласа му и се радвам само при звука на този глас. Някои хора получават, че Господ не говори повече на човеците, освен чрез Библията. Те не могат да повярват, че хората днес могат да бъдат напъствани и благославени, чувайки този спокоен, нежен глас. Исус каза, овцете ми познават гласа ми, чуват когато ги викам, няма да слушам други гласове. Но днес ни е страх от всичките злоупотреби, страх ни е, че ще не доведе до противно на Божието Слово откровение. Но злоупотребите не са по Божия вина. Всяко фалшиво видение, фалшиво водителство е резултат на човешката гордост и собствена воля, хората злоупотребяват с всеки Божий дар. Въпреки това, Бог все още говори директно на сърцата на тези, които искат да чуят. Бог, който при разни частични съобщения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците Евреи, едно едно. Затова, както казва Святия Дух, днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. Еврей 3.7 Можем да чуем гласа му днес. Милиони бяха обърнати към Бог, защото един човек очакваше да чуе гласа му. Савел падна на земята и чу този глас. И когато той стана Павел, продължи да чува този глас. Господ говори лице в лице с него. Той познаваше пастирския му глас. Петър позволи на гласа на Спасителя да дойде до него. Петър се качи на къшния покрив да се помоли и глас дойде към него. Деяния 10.9.13. Цялата езическа раса, заедно с дома на Корнелий, бяха добре дошли в царството, защото един човек се покори на гласа. Ние живеем в същите новозаветни времена, в които живееха Петър и Павел. Ние също трябва да позволим на гласа му да дойде към нас. Но ако днес чуеш гласа му, какво би могъл да направи Бог с християни, които се учат да слушат от небето? Вместо да очакваме гласа му да дойде към нас, ние прибягваме до съветници, до християнски психолози. Ходим на една или друга сесия, четем книги, слушаме аудиозаписи, искайки да чуем от Бог. Искаме да получим ясно напътствие за живота си. Търсим пастери, които да направляват всяко наше движение. Искаме от пастерите да ни кажат кое е правилно и кое не. Искаме някой водач да ни начертае диаграма за бъдещето. Но малцина знаят как да отидат при Господ и да чуят гласа му. Има мнозина, които знаят как да привлекат Божието внимание. Наистина да докоснат Бог, но не знаят нищо за това как Бог да ги докосне. Който има уши да слуша, нека слуша какво казва Духа. Матей 11.15 Бог иска още веднъж да разклати земята. Цялата вселена е готова за конвулсите на Святия Дух. Внимавайте да не презрете този, който говори. Защото ако ние не избегнаха наказанието, като презряха този, който ги предупреждаваше на земята, то колко повече не щем да избегнем ние, ако се отървем от този, който предупреждава от небесата. Чито глас разтърси тогава земята, а сега той се обръща, казвайки, още веднъж аз ще разтърся не само земята, но и небето. Еврей 12, 25, 26 това е обещал. Моят глас ще бъде чут още веднъж. Тези, които го чуят, ще разтърсят земята. Небето и земята ще се преместят. Чрез слушането на моя глас, онова, което е развързано над земята, ще бъде развързано и в небесата. На последната лаодокийска църква Господ извика Ето стоя на вратата и хлопан. Ако чуя някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него. И той с мене. Откровение 3.20 това е последният призив на Христос към църквата. Ще дойде дух на хладкост. Луксът ще доведе до хладкост. Множествата ще охладнеят. Но моите хора искам да ме чуят. Отворете вратата. Поснете ме с кришната си стаечка. Нека говоря с вас и вие говорете с мен. Нека разговаряме. По този начин ще ви предпази от часа на изкушение, който идва върху целия свят. В откровението си Йоан говори за деня, в който сърцето на нашия Господ няма вече да бъде самотно. Видях и святия град, новият Иерусалим, да слизе с небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. Той ще обетава с тях, ще бъдат негови люди и сам Бог, техен Бог, ще бъде с тях. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Откровение 21.3.6 това означава свободна и пълна комуникация без никакви разделителни стени, без тъмни стекла, без частично познание, но разговор очи в очи. Мислим си колко ли славно би било да прикараме вечността с нашия Господ, хваляйки го очи в очи, покланяйки се пред коляното му. Но някога опитвали ли сте си да си представите какво ще означава за Спасителя цялото това велико завръщане от дома? Всички деца вкъщи, свободни да споделят самата му същност. Той ще ни постави да седнем и от недрата му ще потекат реки от славна истина. Както направи по пътя към Емаус, нашият изкупител ще започне с Моисей и ще ни разведе през цялото слово през пророците. Ще сподели с нас на Вселената. Ще разкрие всеки план. Всеки тъмен облак ще се разсее. Христос ще споделя цялата вечност. Виждам Истинската радост в небето няма да е само нашата, но и Неговата. Нашата радост ще е тази да наблюдаваме Неговата, когато ни говори. Да говори свободно с нас, очи в очи. Най-великата ни радост в небето ще бъде да видим задоволение Христос, да видим нуждата Му наистина посрещната.